Това, което се изказа госпожа Соня Георгиева и обвиненията, които отправя спрямо Рубиян, тя не е била на власт. Не е била общински кмет. Защо тогавашният общински кмет не е подвел Рубиян под отговорност? По право така трябва да бъде. Ама нали трябва да назначи свой човек? Нали? Така говорим. И трябва да раздробя. Първо, тази фирма е заличена, няма я. Да, но тя е в правото си като кмет на общината да назначи на место. Естествено, аз нямам нищо против. Но защо точно Христо? Толкова безработни, толкова млади кадри има в село Сливенци. Той не е регистриран. Той не е регистриран дори в кметството, разбирате ли? Добре, в нарушение е Рубиян. Аз се бях предложила. Защо Христо? Защо? Вашето искане какво е? Рубиян да се върне или да не бъде Христо? Да се върне. Ако не се върне Рубиян, поне да се избере човек от селото. Някой млад кадър. А не да ми идват пенсионери, които ни живеят в селото, нали? И човека, който преди време е упражнявал насилие над жителите на село Сливенци, в един момент да доди и да казва, ето аз седнах на стол, дай ще работим заедно, ще бъдем приятели. Рубиян е надлежно уведомен за деня и часа за приемане предаване след неговото освобождаване. Тази комисия е направила приемане предаване, изключително е била затруднена, нямало е достъп до сградата и се е наложил със съдействие на органите на МВР да се отвори сградата и да се извърши опис. На база на тази проверка и приемане предаване съответно също са констатирани изключително големи административни и други нарушения, за които може би комисията ще излезе с доклад. А вие готова ли сте да си преосмислите решението? Не, аз казах, че поемам изцяло отговорността и последиците на решението, което съм взела. Назначихте кого? Да, назначение Христо Петков от 15-6 за кметски наместник.